всичко това да е благословено с деца, защото децата ще пренесат заповедната ни взаимност в бъдещето. Уважаеми родители, децата са най-ценното нещо на света, защото те осмислят живота ни. Вие дълго сте мечтали за този славен ден, ден, в който те ще създадат своя семейство. Помагайте им, радвайте се на вашите внуци. Честита радост! Драги кумове, днес сте законни свидетели при изключването на гражданския брак. Това е голяма чест и отговорност. Бъдете свидетели на много красиви и незабравими мигове в бъдещия ти съвместен живот. Честита кумове! Госпожо Георгиева, предавайки ви документа за сключен граждански брак, ви пожелавам да съхраните топлината на семейното огнище